Голяма драма с този обектив, браво, смятай човек. Но, понеден, приятели, гледам новото видео реклама на България, което се казва Move to be Moved. И отдолу само коментари на някакви хора, които очевидно супер много разбират от реклама и имаха много мнение да кажат. И в този момент ми изплува едно нещо, което каза Джери Зайнфелд в последния си стендъп комеди шоу, което направи, пусна в Netflix. Брутално. Каза 23 hours to kill. Гледайте го. И той там каза, че хората сме се събрали така на едно място на гъчкано в големите градове, защото по света, в целия свят, защото обичаме да сме заобредени от други хора, които да критикуваме. Защото това е нещо, което хората правят. И е така. Обаче аз знам от една книга, която е и тая тук, нарочно съм е сложил, на Сет Годин, тази The Icarus Deception, или The Icarus, не знам както там се произнася, може би сте чували този мит. От тази книга знам, че нещо, което е супер присъщо за хората като създания, не е да критикуват, а да творят, да правят изкуство. И тази схема с обектива, не знам дали се получи, още не съм го монтирал, между другото. Ей, като се маринова, ей, още не съм го монтирал. Майко. Това е моят опит да направя нещо, да направя изкуство. Беше ми писнало да си правя тия видеца в къщи и реших, че е крайно време вече да изляза навънка, нали са ни пуснали от щаба на свобода и да пробвам да запиша нещо. И това беше моят опит да направя изкуство. Защото какво е изкуството и какво е да бъдеш артист? Че някой се опитва да изглежда като някой и копира това, което правят в момента тренда, не значи, че той е артист. Окей? Това не насочвам критика против никого в момента. Може би някой се препознава, ама все тая. Тъмнината убива пот по обектива ми. Бели стъпки описват безпаметната арка на джироса на пижама. Написвам нещо с три символа и бягайки се губя в очитата. Чета си го от телефона, преди малко го написах. Имам една книга на... Две книги имам на Кълбуров, той прави готини работи. Но човек прави изкуство, когато просто се опитва да създаде нещо, да свързи две неща по някакъв начин, който все още не е направен. Да направи нещо ново, да покаже себе си, да си покаже раним и да опита да докосне някой и да промени нещо. Просто да създаде нещо. Не, че не копираме. И аз копирам. Опитвам се да крада всъщност, защото артистите крадат, но понякога не ми се получава, всъщност копирам. Важното е човек да се опита да го направи. Защото в другия случай човек може да бъде просто хейтър. Даже не критик, а хейтър. Има два типа хора. Хейтери и мейкери. Едните се опитват да направят нещо, другите само хейтат. Тази реклама е супер тъп. Мувито. Това няма смисъл. Осъзнаете ли, че продавате фалшив продукт? What the fuck, бе, брат? Много е лесно да стоиш у вас,
да тропаш на клавиатурата, да обясняваш, че разбираш всичко, което виждаш, да се надвикваш с телевизора. Между другото, това е мен на кеф да го правя. Не знам защо, въпреки че не гледам телевизия. Както и да е, много е лесно да ги правиш тези неща. И е много трудно да се дигнеш газа и всъщност да направиш нещо. Като разбираш толкова много, направи нещо. Искаш ли се да се чувам днеска и да гледам сериали и да гледам комедийното шоу на Зайнфелд. Обаче се напънах и излезнах и вкарах и още хора във филма. Валката, който ми подари обектива, и Роби, на които ми благодаря, че помогнаха да заснема това видео. И не стига, че се забавлявахме и смяхме супер много, ами накрая направих нещо. Окей, още съм го направил. Започвам да монтирам. Но знам, че съм станал и съм направил нещо. И затова това видео не е за хейтерите. Това видео е за мейкерите, които се чудат. Защото, знаете ли, всеки мейкър в момента преди да направи нещо, изпитва съмнение в себе си. Всички ние стоим и си казваме, дори аз в момента си казвам, какво говоря глупости на камерата? Това видео ще стане супер тъпо. Няма смисъл, човек. Кой ще го гледа? Какво значение има? Ако един човек го гледа, ако един човек се вдъхнови да го направи, това е поинта. И ако не си мейкър, ами си хейтър и гледаш това видео, спокойно, за теб все още има шанс, приятелю. Може човек, да, възможно е учени от Сатовча са го установили, възможно е човек да стане от хейтър-мейкър. Просто трябва да спре да хейти и да почва да мейква. И вижте, не е задължително да рисувате, да правите видеа, да се опитвате да правите някаква висша форма на изкуство. Може да станете, да си напишете домашната, може да седнете и да помислите как да подобрите работен процес, може да отидете и кажете на шефа си, че ви е писнало да работите по този начин и тая гениална идея, дето постоянно я споделяте на приятелите си в кръчмата, да му я кажете на него. Мейкерите поемат инициативата и правят нещо. Окей, и ползват чуждици във видеята си. Да, разбира се. Така че, не е късно. Може обаче от мейкър да станеш хейтър. И знам, понякога има такива хора, дето просто ги виждаш и искаш да ги хейтиш, човек. Направо не мога да повярваш. И обаче е по-трудно да ги игнорираш и продължиш да вървиш по твой път. Защото какъв е поинтът на хейтването? Ако някой иска градивна критика, ако виждаш, че някой знаеш какво да му кажеш, защото си минал по този път и знаеш, че му помогна, ще той е отворен да я приеме. Това е друго. Това е много важно, това е много ценно. Обичам градивна критика. Затова, ако вие имате към мен, моля ви се, излейте в коментарите. Излейте. Може и малко хейта и излейте. Няма проблем, човек. Нищо проблем, аз съм за това тук на хейта. Приятели, докато записвам това видео, осъзнавам, че в момента NASA заедно с SpaceX изпращат за пръв път 2011 насам хора в космоса, ще изпратят двама души с някаква совалка, не съм много запознат, но ако това не е изкуство, тогава не знам какво е. Yes, baby! Надявам се да... Това е посланието, с което искам да ви оставя днес. Замислете се какъв човек сте вие, какъв човек искате да бъдете и след като изгледате това видео, станете и направете нещо. Или напишете един хейт коментар и продължете да гледате още видеа, както ще направя аз след малко. Чао, до скоро, хора. Благодаря ви, че сте с мен тук. Оценявам го супер много. Може да ударите по един subscribe. Обещавам ви в следващото видео няма да се правя на философ, но ще се правя на експериментатор. Може да останете до следващата седмица, за да разберете защо. Чао! Това на един кадър ли трябва да е? Да, не, може да окътна просто.